Здравейте, аз съм Жоро Исаев. Това е една подготовка за шлайфане в момента. Големия фенер, 16 000 лумена, 200 вата, с него основно се шлайфа. Тази контролната лампа ползвам за ъглите, перфектна е за тази ситуация, показва абсолютно всичко и се мести изключително лесно чрез пръта. Когато се хване, може веднага да се премести тук и да си се продължи работата. Относно осветлението, ползвам и още имам и други фенери, но това е в момента тук. И примерно тази контролна лампа на DeWalt, след като го изгася в големия фенер, минавам с нея и преглеждам, защото някой път на силна светлина не се вижда абсолютно всичко. Слабата светлина в някои моменти е по-добра за това нещо. Прахосмокачка на DeWalt, жираф на DeWalt с батерия, малкия шлайфер за челата, който отново е на DeWalt, но той е на ток. Резервни батерии, резервно зарядно. По принцип едно такова помещение между 60 и 80 квадрата, около 2 батерии, принципно 5 амперови. Нарочно не съм взимал 6 амперови, защото жирафа става по-тежък, иначе в момента е под 4 кг, мисля, че 3800. Работи се изключително удобно, но е по-твърд плота и затова трябва да се работи с тези по-меките шкурки, за да не задира на таваните. Най-вече на стените няма проблеми, но на тавана е по-трудно контролируемо. Шкурките са основно 180, има и 220, 240, където е нужно, и естествено и 150. За вътрешните ъгли по принцип ползвам също тези, ги сгъвам на две и ползвам и тези ъгловите гъвички. Но с тях е доста опасно, защото много лесно се прешлайфа горе самия ръб, затова се използва и шпакла 20-30 см, която се слага от една страна и шлайфаш, за да не се надират ъглите. Защото те при самото шлайфане не си личи, но вече след като се боядиса и става изключително грозно. Ръба играе горе. Това е за сега от мене. Чао, чао!